Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ, а гост в нашето студио е професор Боян Доранкев. Здравейте, здравейте, господин Доранкев. Имам много теми, които да обсъдим, но нека да започнем с една, тъй като рядко съм виждал подобно възмущение в социалните мрежи. Става въпрос за участието на господата Васил Велев и Кирил Домощия в предаването Референдум, в което тяхното безобразно поведение или безобразни тези на практика предизвикаха голям обществен отклик. Като например това, че те едва ли не са едни мъченици, ощетени от държавата, заради това, че трябва да има минимална работна заплата и да осигуряват каквито и да права на работниците. Не знам дали сте запознат с предаването, но нормално ли един работодател да се държи така? Има ли нещо, което в България да е ненормално или пък да е нормално? Това е трудно да се каже. Така е обстановката. Но тези хора, включително и подобни на тях, тъй като те не са единствените, ако бяха само тях, нямаше нужда да ги коментираме. Но техните слова, не бих казал, че са идеи, защото те, ако бяха на обратната страна, на страната на наемния труд, на наемните работници, със сигурност щяха да говорят други работи. Още повече, ако те бяха завършили университет, в който да им обяснят къде има минимални работни заплати, колко хора получават минималните работни заплати, какви са средните заплати и защо ситуацията е такава на това, което те учтиво го наричат пазара на труда, да. И което ние икономистите го наричаме заплащането на стоката работна сила. Да. И не е учудващо, че тези хора говорят така, тъй като за тях техните печалби стават все по-големи, ако заплатите остават ниски. Това е нормално. Това ли е причината идеята за минимална работна заплата да ги вбесява толкова много? И понеже чух, или после в някой форум прочетох, вече се обърках, като пак някой от работодателите го беше казал, или някой от десните икономисти, че минималната работна заплата е вид болшевизъм или нещо подобно. Явно, че болшевиките управляват в европейските страни, ако това е тази теза. Много интересна теза. И хубаво, че остава само на българска територия, че не я споделят навън, защото щяха да им се смеят много. Щяха и да имат и друго отношение към страна като България, където позволяват подобни глупости да се споделят на публично място. Сега, нека да бъдем коректни, да ги разбереме. Пак казвам, техните печалби нарастват, колкото по-ниски са работните заплати и заплащането. Стоката работна сила е разход за всеки капитал. Това го пише още от преди Маркс. Да. Адам Смит в неговата знаменита книга «Богатството на народите» и по-късно Дейвид Рикардо. И да не изброявам останалите изследователи и икономисти, които твърдят, че именно по тази причина държавата трябва да озаптява егоизма на едрите собственици и на тези, които работят в сектори, където е допустим естествения монопол. Обратно казано, в България очевидно подобни приказки хващат дикиш, особено сред едрата олигархия, която можем да я намерим навсякъде, включително и в прекрасния парламент, в който вие пребивавате. Бих казал, че даже икономическата комисия има също, ако се огледаме, едри олигарси и е много интересно какво правят там, чии интереси защитават. Но ако се върнем към тази теза, първо, в целия Европейски съюз буквално има минимално заплащане. Най-ниското е в България и то е, бих го нарекал още веднъж, геноцидно ниско. Да. Защото възпроизводството на стоката работна сила изисква човек да е нахранен, облечен, да има жилище. Нещо много важно. Не само санирано, ако може и ново. И разбира се, образование и здравеопазване за неговите деца и за семейството. Но именно като пресметнеме всичко това нещо, се оказва, че минималната работна заплата в България просто е далече от минимално необходимите разходи на най-простия труд. Да. А вие споменахте за олигархията, която за съжаление е пуснала пипалата си в парламента, специално за икономическата комисия. Аз съм свидетел как в предишни парламенти икономическата комисия е раждала текстове основно срещу правата на работниците и на работещите, но ми се иска нещо друго да подчертаем. Българската олигархия е развила един език Айн Райндовски за това, че държавата само пречи, а интересно като че ли повечето сделки дори на тези господа винаги са свързани по някакъв начин с държавата. Това не е ли някакъв вид икономическо и политическо лицемерие?
Очудвате ли се? Разбира се, не би било редно да се очудваме и на това нещо, то, че е лицемерие, е лицемерие. Нещо повече. Забележете, че в повечето страни, даже в Европейския съюз, в една Великобритания, да не коментирам в страни, където вече имаме не толкова утвърдени демокрации, в тези страни се говорят три неща в момента. Първото е ренационализация. Да. Тоест връщане на тези сектори, които, пак казвам, са или елемент на монопол, примерно при доставката на вода, или при телекомуникационните услуги, само или при железниците. Само лейбаристите ли го говорят това? Само лейбаристите ли са обсебени? Чудващото е, че улевяването е и сред десния спектър в момента. Особено Тереза Мей, аз няколко пъти четох нейните последни изказвания, тя говори за отхвърляне на култа към егоистичния индивидуализъм. Това е анти-Айн Ранд, каквото няма равно в света. И че е против и партията и не вярва в, цитирам, неограничено свободните пазари. Това е такова дръпване наляво. Да. И разбира се, ако погледнем и програмата на партията на лейбористите, още по-наляво за така наречените 4 сектора за ренационализиране. Тоест, в момента световният говор, модерния, е ренационализация. Второто е повече държава, честна, некорумпирана държава. Да. Не просто повече държава с наши хора, симпатични, богати, току-що завършили нещо или нещо подобно. И третото нещо, което се говори, това е повече равенство. Три неща се мъчат да ги хванат едно с друго, да работят едно с друго, тъй като те са свързани и тогава се получава така нареченото, както Ерих Фром го нарича, здраво общество. Да. Иначе просто няма общество. Аз точно това се замислих тези дни, тъй като един журналист от сайта Барикада, Филип Буров, написа един текст за тези господа, наречен класовата борба на помещиците. И се замислих, не е ли малко парадоксално в България, тъй като тази част от българското общество, говорим работодатели и индустриалци, ясно осъзнава своя класов интерес и го защитава фанатично и медийно, докато като че ли работещите бяха убедени, че те са безкласови, висят във въздуха и няма кой да защити техния интерес. Интересно е кой в момента говори, говоря за политическите лидери, за така наречената класа на наемния труд, на работниците и селените, наемните работници и селените. Това е много интересно, защото изгледа прекалено свенливи станахме в изговора на неща, които се говорят и то от десните партии, от либерални учени също в света, също в САЩ. Докато в България едва ли не искаме да фризираме дадена ситуация, да изглежда по-учтива, да, по-евроатлантическа ли може би, докато е редно всъщност да я обръснеме брадата на тази фразеология. Да, и да се говори точно както говорят другите лидери по света. Ето, например, ще ви дам пример. Финансовия министър вече Владислав Горанов, но в качеството още на избран депутат от ГЕРБ, в едно интервю произнесе фраза, която ясно осъзнава класовия интерес на говорещите. Той каза, справедливостта е класово понятие и каза, това беше като друг начин да каже, че не чакайте справедливост, няма да я постигнете, нещата са такива каквито са. Много тежък въпрос е въпросът за справедливостта. Тъй като от гледна точка на богатите, справедливо е те да са богати, докато бедните са бедни по една друга причина, тя е много проста, те просто нямат достатъчно пари. Иначе щяха и те да бъдат богати. Това е истината. Дайте на бедните повече пари и те ще станат богати. Бедните са бедни и по друга причина. Те го казват също така, не тези хора, но техните представители твърдят, че бедните са бедни просто понеже са мързеливи, не искат да учат, не искат да се трудят. Точно така, да. И само живеят на държавната трапеза, само искат по-високи заплати, даже казват и работещите искат по-високи заплати. Това е нечестно, защото производителността на труда расте по-бавно, отколкото работната заплата. Може би се прави, но има нещо друго. Ако сравниме производителността на труда в България с производителността в други страни и работните заплати в България с работните заплати в другите европейски страни, то тогава, пак казвам, сметките, които направихме за миналата година, е минималната работна заплата трябва да отива някъде към 550 евро или над 1100 лева минималната работна заплата при същите условия в други европейски страни. Разбира се, че няма да стане
Иначе печалбите ще паднат, ако стане. Това е много неприятно. Господин Доракев, полезете в това студио да ви питам още нещо, един също икономически казус, който в главата ми се върти. Домощие, Велев и другите постоянно говорят, производителността у нас е ниска и заради това доходите са ниски. Но производителността функция на работника ли е, или пак е на работодателя, който отказва да инвестира в по-добро и по-съвременно производство? Те трябва да инвестират в по-съвременно, по-добро производство и затова е държавата и еврофондовете. В края на краищата, ако няма пазар, от който да печелят. Изглежда, че печалбите са високи, но печалбите не отиват само за инвестиране, но отиват също така и за лично потребление, за къщи в Швейцария, да, за банкови сметки, да, за какво ли не, да, и защо ли не, хубави автомобили и така нататък. Така че те инвестират в личното си потребление повече и в своето бъдеще или бъдещето на своите деца, отколкото в бъдещето на индустрията и на новите технологии. Нещо, което е понятно, особено в една страна, където имаме такъв културен модел, че човек е повече човек, ако е по-богат. Ако не си богат, ти си никой. Даже няма нужда да мислиме за тебе. Но тази объркана ситуация изглежда, че почва да се обърква и да се движи в обратната посока, тъй като българина вижда, българина мисли. Той, колкото и да го подценяват, той продължава да разсъждава и, както се казва, дядо Йоцо гледа отдалеч. И вижда какво се прави, вижда как стават богати богатите, вижда как стават бедни и по-бедни бедните, и в края на краищата се улавя за някаква сламка, като например тези мистични 200 лева минимална пенсия и високата работна заплата, която ще получават в 2021 година. Като до тогава те не правят сметка обаче хората каква ще бъде инфлацията на лева. Тоест инфлацията може да изяде голяма част от тази заплата. Така. Даже ако тръгнем към тази година, в момента пред мен са данните, за България икономическият растеж на годишна база за първото тримесечие е 3,4%, извинявам се, докато инфлацията е 2,8%. Тоест имаме частично инфлационен растеж. Растеж, който е пореден от инфлацията, но разбира се, една малка частичка и реален растеж. И това трябва да се признае, докато сигурно няма да се изненадате. Ние имаме 3,4%, Унгария 3,7%. Отдалечават се много бързо. Тъй като зад 1% на прираста се крие много по-голям обем. Следват Латвия 3,9%, Полша 4,1%, Литва 4,1% и една удивителна страна, наречена Румъния, с 5,6% икономически растеж от началото на годината. Тоест България и Румъния се отдалечават. България продължава с каручката на стария було напред, докато Румъния се е метнала на един състезателен автомобил и продължава много по-бързо да бяга от България напред. Да, и пред това прилагайки някои идеи, които в България десните икономисти масово отхвърляха, като защита на народното производство. Къде така? Само десните, да бяха само десните, хубаво, но и левите отхвърляха, даже пак ще се върна, ако позволите, за една минута, да, така наречения плосък данък. Има един голям проблем с въвеждането на плоския данък, който беше понятно от кого въведен, от тройната коалиция, има голям проблем, тъй като по света има един принцип. Когато си дал нещо на хората, няма значение на богатите или на бедните, след това е много трудно да го върнеш обратно. Така че, ако трябва да се работи проевропейски, прокарване на проевропейски традиции в данъчната система и в преразпределителните процеси, трябва да се работи много оборито българина да се ограмоти, че от по-високите данъци той ще печели. Той не губи. Да. Тъй като българина сега дава 10% данък общ доход, но той след това доплаща за здравеопазване, праща децата си в частни училища и така нататък, взема си охранители, ако е по-богат и така нататък. Докато ако имахме възможност тези пари да ги даваме в държавата, държавата щеше много по-добре да свърши тези работи, ако беше чиста и свята република. Тоест, ако ви разбирам правилно, плоският данък вече почва да действа като ограничител на развитието на българската економика. Това, което доказахме и което изкарахме още тогава, когато тройната коалиция го предложи, е, че в света плоският данък ниският ограничител на икономическия растеж, а от тук и на благоденствието след това. Това е най-ярко личи в САЩ, между другото. Най-развитата капиталистическа страна, където ти имаш
ако искаш, може да не се осигуряваш, пестиш здравно осигуряване, но след това плащаш, да кажем, за една операция 50 000 долара за зашиване на един пръст. Да, да. Нещо най-простичко. Абсолютно дивашки капитализъм. Разходите са чудовищни, когато не преминават през държавата. Все пак държавата е фактор, който ограничава егоизма, корупцията. Ако разбира се, пак казвам, хората, които са там, са чисти. И забележете парадокса в България, пак ако позволите. Точно тези, които управляват, те казват, че държавата е лош стопанин. Какво търси тогава в управлението на държавата? Да, виждате, в кръга на шегата аз имах една стара идея, че всеки човек с либертариански възгледи трябва да му бъде забранено да работи да в държавната администрация. Частният сектор ги чака, нека да отиде частният сектор. Нито една стотинка държавна помощ, нито една стотинка субсидия, нито едно евро. Пенсии да не получават, за да могат да изпитат цялата прелест на своите идеи. Но това са фантастики. Да. И понеже остават още 5 минутки до края на това предаване, до края на тази част, да ви попитам, вие бяхте едно от имената спрягане за служебен премиер и мога да ви попитам за оценка на служебното правителство на Огнян Герджиков. Като, например, то успя ли да покаже, че нещата в България могат да се променят? Служебното правителство беше до някъде под индиго на други правителства. Нищо ново, нищо оригинално, но то, според мен, не извърши точно тези функции, които трябваше да извърши, ако трябваше да се продължи радикалната линия с избора на президента Румен Радев. Какво трябваше да направи правителството? Трябваше най-малкото да стори три неща и то абсолютно задължително. Първо, трябваше да бръкне в рамките на месец, месец и половина и да извади всички нечестни, незаконни сделки, които са извършвани. Това не е толкова трудно. И те извадиха някаква папка с 7-8 странички или беше нещо подобно? Не е толкова трудно, не е. 7-8 странички, 70-80 странички от всяко министерство можеше да извадат. И да покажат как е управлявано. Те не го направиха. Защото най-малкото има огромни съмнения в управлението на Борисов 2.0. Огромни. Второто нещо, което трябваше да се направи, и това трябваше да се направи, е личностите, които да бъдат в правителството, в никакъв случай не трябваше да бъдат хора, които са били в управление и в правителства, които имат доста негативно влияние и ефект за българското общество. Говоря за времената на цара, говоря за времената преди това на СДС и така нататък. Те носеха бремето си. Бремето на предишното управление, в което са участвали и което не е било добро. То не е хвалено за България. Последните 27 години много-много хвалби няма. Да, и външните хора, ако бяха дошли, те щяха да свършат и първата работа, за която оставаше дума, да прочистат авгиевите обори. Третото нещо, което трябваше да направи служебното правителство, задължително, това е да смени шефовете на полицейските управления, там където има много корупция и силно влияние на други политически сили. Тъй като не го направиха, крайният резултат за тях е отличен. Да. Не от мен е даден, отличен. Друг фактор, да. И тук е знаменитата фраза на служебния премиер, че ако не бяха действали по този начин, може би друга партия щеше да управлява. И аз казвам, че може би щеше да управлява друга партия, а ако бяха променили по друг начин нещата. Но те просто послаха червения килим, даже още по-ярък червен килим, отколкото тази маса, пред правителството на Борисов 3. А кой трябва да понесе отговорност за това служебно правителство? Президента или пък може БСП, която в момента е обвинявана, че е отказала да участва по-активно в служебния кабинет? Ако трябва да бъдем точни и коректни, мисля, че нито БСП, нито президента носят най-съществената тежест и отговорност точно за това правителство по една причина, защото това, което са договорили с правителството, президента и служебния премиер, това нещо изглежда, че не е било изпълнено или не е изпълнено така, както е трябвало да се направи. Мисля, че точно служебният премиер носи най-голямата отговорност, но нека да бъдем щедри. Мисля, че една оценка среден 3.0 е много добра за като служебен премиер и оценка 6+ като преподавател и като интелектуалец в университета, разбира се. Не всеки добър професор е добър в управлението. Да. Нещо повече, мисля, че и самия Герджиков не беше подготвен за това управление. Той беше много добър, когато беше в функциите си в парламента. Да, председател на парламента, тука, да. Но тук
За него, може би, прекалено тежки бяха товарите, които се стовариха върху него и екипа не беше един фин симфоничен оркестър, който да свири по ноти. Да, личеше до край. А на всичкото отгоре си призна, че и гласува и за Реформаторския блок. Благодаря ви много, ще продължим във втората част.